ми длан към някоя звезда под свода синка, в която винаги ще бъда взрян. Бъди една светкавица голяма, която нощем пада върху мен. Душата моя да превърне в пламък и всяка нощ да светя като теб. Горчива обич нека ме убива. Да играе и да пее чак до зори. Горчива обич нека ме убива. От старите винари още знам, че истинското вино е горчиво. За подсладено няма да те дам. Бъди и грешна ти, бъди и права, бъди и с гневни и с добри очи, но всякога си остани такава, дори когато много ми горчи. Вярно ли е, че от рязането зависи качеството на виното? Значи, рязането е едно от най-важните неща. Има две рязания. Има есенно рязане и лятно филизни, които определят лозата. Така че 80%, както се казва, от виното става на лозето. А във Франция по-различно ли режат лозата? Значи, в Франция бях някъде около месец и половина. Резидбата Стойчо Братанов, Лицо Братанов и сей син решиха да режат, защото по този метод, защото наистина е доказано с по-добро качество виното при тая резидба. Защо миналата година нямаше добро качество на гроздие? Говоря за цялата страна, не само за региона. Това е много относително, аз не мога да дам точно. Защо по принцип, значи годината беше много лоша. Лозята, дъждове, много влага и там се развиват повече болести. И това се отрази на качеството на гроздие. Тази годишната реколта по-добра ли? Да се надяваме, защото сега започваме вече. Сега почва резидбата, това е първата операция в лозята. От тук нататък вече всичко зависи от и от природата, и от това. Как се...